Какво става, хора? Аз съм Христо Тричков и вече не мога да гледам телевизия. Сериозно не виждам смисъл в нея, особено като фен на спортната журналистика. Поне в Ергенът можеш да гледаш замъци и чудовища в рокли и дори има някакво магаре. Демек е малко като Шрек. Но ако искаш да слушаш как някой говори за футбол по телевизията в България, единствено можеш да гледаш бившото Пред банята, име, което беше иронично, имайки предвид, че за да гледаш това предаване трябва да си готов всеки момент да влезеш в тоалетната. Шоу, което съвсем спокойно може да се нарича Гьостепе Фен ТВ. Сериозно, единственото, което липсва е Роби Лайл да пъхне микрофон в лицето на Борето Касабов и тай, облечен отгоре додолу в жълто-червено, да се моли пред икона с лика на Мъри, докато Томислав Русев събира отбора си от миньони, за да отвлекат Наско Сираков. Впрочем, това е обзора на седмицата. Предаване, в което правим обзор на седмицата. Да бе, верно ли? И впрочем, харесайте това видео, вие абсолютни легенди. Защото за поредна седмица мачкате лайк бутона и да, нека продължим с тази страхотна тенденция. А и също така, песента за Била Бари ви се хареса, което не мога да повярвам, че е така. И дори искате да я кача по-отделно, така че ако и това видео направи 1900 лайка, ще снимам видеоклип. Да, остана само да се върна в 12 клас. И може да ми викате Килата майка, песен, която май ще е прощална. И също така, абонирайте се за канала, вие прекрасни същества. Защото гоним 14 000 абонати. И да, легенди, благодаря ви. И окей, Томислав Русев все още не е загубил разсъдъка си напълно, а и се чувствам гузно да го критикувам, особено като знам, че целият му екип в радиото са ми фенове. Българският футбол надмина себе си. Отдавна знаем, че е истински флоп, както би казал ютубъра Христо Тричков, но чак пак толкова не сме очаквали. И да, няма да ви лъжа, това е странно, имайки предвид, че докато стажувах в същото радио, бях потното момче, който носи кафета на всички и върху което можеше да се изхрачиш, за да си изчистиш гърлото. Въпреки, че направих много хубави работи, като например тази авторска история за непостроена детска градина в София. Градина, която вече се строи, между другото. Така че да, очаквам поне една аула да бъде кръстена на мен, или поне едно шкафче. Но да, Томислав Русев, въпреки че днешно време работата му в 80% от времето е брутална фенщина, носеща журналистическия интегритет на пияна Албена Вулева, той все пак се старае да поддържа илюзията, че това предаване има някаква журналистическа стойност и че не е еквивалента на двете баби, които вечно ти стоят пред блока и коментират простора на съседката. Но, мили господи, Борис Касабов е абсолютен срам. Да, човек има дълга кариера зад гърба си, само за това заслужава уважение. Има около 115 рождени дни и Лили Иванова е държала негови снимки на стената си, като е била дете. Но, мили господи, човекът днес е толкова журналист, колкото Джак Грилиш е ядрен физик. Касабов на практика замени дипломата си по журналистика, изкарана в някое килийно училище, с транспарант, на който пише работа и честност. Да, повечето хора ходят до Хасково, за да си вземат хубава диня. Касабов най-вероятно ходи до града, за да целува почвата, по която този човек някога е ходил. Да, аз още помня как се молеше на Наско Сираков да се разбере с Стоилов, сякаше на семейна вечеря и се моли да оправи скандала между пияният и Чичо и една от братовчетките ти, защото е на 30 и още не си е намерила мъж. Но през последните няколко дни Касабов изтърси толкова много глупости, че сериозно се замислям дали времето не дойде да му бъде назначена медицинска сестра. Аз нямам спомен, значи сега като се замисля, имахме един такъв период, нали, знаеш, преди да дойде Мари Стоилов, когато загубихме 4 мача от първите 6, но ние дори тогава не играехме толкова безмислен футбол, което е парадоксално просто. Само ще ви кажа нещо, каквото ми изникна в паметта, това го бях следил на времето. Знаеш ли за първите 4 години на Стоилов на Герена и после тая година и половина в българското първенство колко загуби има Левски с хендикап? Той е с повече от 1 гол разлика. В момента, ако не ме лъже паметта, ще кажа, за да не те затормозявам. Аз просто риторично зададах въпроса. Да, един. Но мисля, че няма. Един от Лудогорец, тук 2 на 4, точно когато беше поел отбора. Окей, сериозно ли току-що чух реален човек да сравни онзи отбор на Живко Миланов, God bless him, с Левски сега и да каже, че тогава Левски игра по-идейно? И окей, аз очевидно харесвам Живко Миланов. Той е истински левскар, начинът по който си прекрати кариерата беше тъжен. На терена беше същински боец, който дори игра в Шампионската лига срещу някои от най-талантливите атакуващи футболисти на своето време и Шон Райт Филипс. И пое Левски като буквално новородено в професията, когато никой не искаше да докосне клуба
стълба и с 2-метрова пръчка. Но сериозно ли стигнахме до там, че да сравняваме онзи Куци Сакат отбор, предложен от тактическия гений на Живко, с Левски на Костов? Да, преди Станимир Стоилов да се върне в клуба, тактиките бяха подай на Ради и на Боби и снадявай на най-доброто. Онова беше отбор с Симеон Славчев в защита, чийто партньор в центъра на отбраната беше Христос Шелис, а пред тях като опорен халф игра Ивайло Найденов. Да, очите ми започват да се насълзяват. И не е само защото не съм се къпал. И реален човешки мозък сравни онзи отбор на Левски с този сега. И окей, да, Левски и в момента е алергичен към това да не губи, но все пак отбора се бори за Европа, докато онзи отбор, който почти не получаваше заплата, можеше да се бори за хвърлен салам в съблекалнята. Да, разбирам сравненията между Костов и Мари, в които той няма никакъв шанс. Но с Живко, да, Стоилов е най-добрият български мениджър, активно практикуващ професията, докато Живко реди конусите за Станислав Генчев. И окей, разбирам да хиперболизираш сравнение за ефект. Аз всъщност го правя доста често. Здравко, ти си нападател, демек трябва да си техничен. Защото от всички той прави най-много хъчета. Той категорично е някакъв тежък таран. Тежък таран, това и аз. Техниката е като на Прайм Гибона. Проблема е, че и физиката е като Гибона в момента. Така че върху това е единствената ми претенция. За сега си ми фаворита в момента. Да, това момче не е радостта на народа, но и също така няма корем с размера на индустриален вагон. И впрочем, да, това се случва, когато от кариера на активен спортист преминеш към това да закусваш със спирт. Не, че Гиби не е имал същите навици и като играч, когато Иван Вуцов, мир на праха, му го е държал да спи от тях, за да му е под око. Но да, като изключим тези ретро подходи, Вуцата е бил истински визионер в футбола, такъв за какъвто е лансиран днес Мъри от хора като Касабов. И да, не се опитвам да възраждам това старо съперничество от 2008, когато кланът Вуцови се нанесоха в Левски след него и Наско, след което Мъри обвиняваше Вуцов, че той е основният виновник за липсата на развитие в футбола и за деградацията от 94-та насам. Но Мъри като разбиране за футбола като такъв сред треньорите на Левски дори не е в топ 2, защото Рудо Витлачил пристига на стадион Левски като подгласник на световното първенство и на олимпийски игри, както и като полуфиналист на европейско първенство, все с Чехословакия, и кара Левски с Гунди да играе футбол, който се играе в Европа. Впрочем, колко лудо време са били 60-те години, когато буквален финалист от Мундиала през 62-а останал на 75 минути от това да бие Бразилия на Гаринча, за да стане световен шампион. Става треньор едновременно на България и на Левски. Да, това ще е малко като ако днес Дидие Дешам хване националите ни и да мине от Килиан Ембапе към Преслав Боруков. Но да, Витлачил дори във втория си престой в Левски печели дубъла, но ако слушаш Борис Касабов, който е гледал Левски и на Иван Вуцов и на Витлачил, ще кажеш, че Мъри е по-голям и от двамата. Така да е, и аз съм гледал Вуцов в действие на тъчлинията, но не този побеждавал Аякс и Барселона с Кройф в Европа като бос, а онзи с джапанките на бос. И впрочем, колко е иронично, че Касабов сега плаче за това колко загуби с хендикап има Левски, при положение, че онзи Левски на Мъри играеше при постоянен хендикап в Шампионската лига. И изобщо, какво точно означава хендикап? Да не би просто да нарича някого зеленчук? Какво стана с добрите стари точни резултати, от които ако познаеш 3, ще спечелиш 1000 лева абсолютно безплатно от Златната лига на 4-те осмици БГ. 1000 лева е така за нищо. Сякаш работиш като софийско ченге. И да, тогава онези загуби на Левски се случиха срещу Франк Лампард и Иниеста, а не срещу Амос Юга. Но пак тогава Мъри искаше и от тежките загуби да извлича позитивите, като натрупания опит и наченки на добра игра. Каквото сега с този отбор на Левски на светлинни години от този се опитваше да прави и Костов. Затова срещу Челси в последния матч започна двубоя с 8 юноши, матча в който Бошката Митър заприлича на следващия Боби Михайлов, докато буквалното му семе още беше в клуба. Въпреки че предполагам, че дори и Касабов, който на няколко минути от това да си татуира Гьостепен на лицето, вътрешно е наясно, че в сравнение с хора като Витлачил и Вуцов не може да има, когато говорим за Мъри, и затова го сравни с Душан Керкес, който сега с Ботев може да направи нещо, което Мъри с парите от КТБ не успя да направи в Ботев, да спечели купа. Язък за кинтите на кокала. Отделно съм почти сигурен, че докато коментира първия матч между Байерн и Реал в Шампионската лига, докато най-вероятно не бил по чорапи и боксерки, каза, че Байерн играха по начина, по който играха, защото футболистите знаели, че Тухел си
си тръгва на края на сезона и са по-спокойни, а не защото Тухел още през март отписа лигата. И като човек вече става европейски шампион и води от два различни отбора до финал в този турнир, той може просто да концентрира цялото внимание на отбора си върху спечелването на Шампионската лига, защото е един от най-добрите менеджери в световния футбол. И да, и аз гледах втория матч и не мога да повярвам какво се случи. Полуфинален матч реванш между Байерн Мюнхен и Реал Мадрид. Исторически двубой с 20 шампионски лиги в него. Беше решен от бивш флоп на Нюкасъл и Стоук. Гадем Хосело, който за 2 години вкара 4 гола за Нюкасъл във висшата лига, а сега вкара 2 за 3 минути срещу Байерн Мюнхен на полуфинал в Шампионската лига, на един от най-великите вратари за всички времена, който естествено точно срещу Реал на Бернабео реши да има своя Оливър Кан от финала на световното през 2002 момент. И да, още от сега виждам как след 10 години хора ще сочат към този матч и ще казват: ето, след онази нелепа контузия, той така и не беше същият. Точно това, което стана с Чех, след като преди това Нойер направи поне 3 спасявания, които ако Байерн бяха продължили, щяха да се превърнат в култ. И хей, аз не съм фен на идеята, че проклятия съществуват. Но мили господи, Хари Кейн, какво да не би като малък да се е забавлявал като е чупил огледала? Естествено, че сезона, в който той стъпи в Мюнхен, Байерн за първи път направиха нулев сезон от 2012 насам, когато между другото Байерн също играха полуфинал на Шампионската лига срещу Реал. И то срещу Реал на Мауриньо. Но тогава късмета беше с тях и на Дуспи и спечелиха, когато Нойер хвана тези на Роналдо и на Кака. Само за да може сега 11 години по-късно с Кейн в отбора си за около 2 секунди на същия стадион да се трансформира в бошката Митрев. И заклевам се, дори не се шегувам с това. Съдбата просто го е нарочила по някаква причина. Защото дори ако Кейн беше пристигнал в Сити през лятото на 2021, Хари пак щеше в първия си сезон да изпита същото, което и сега в първия си в Байерн. Отборът му да бъде обърнат от нищото за секунди от Реал на полуфинал на Шампионската лига. Да, точно това стана с Сити тогава. Добре, да предполагам, че щеш да стане шампион в лигата. Но пак, точно като с Леверкузен този сезон, Ливърпул щеш да изкочат от нищо и да направят сезон с повече от 90 точки, след като предишния едва се вмъкнаха в топ 4. Всичко беше предварително предначертано, за да се изгаври с Кейн още тогава. Но предполагам, че дори и съдбата не взе под предвид факта, че Даниел Леви е човешкия Скруч Макдък. И Кейн дори преди да бъде сменен от Тухел, имаше шанс да отбележи втори гол за Байерн, но оцели мрежата от външната й страна. И да, не ме разберете погрешно, Кейн категорично е един от, ако не и най-завършния нападател в световния футбол днес, но не вкарва в най-ключовите моменти. И то в ситуации, в които би заложил къщата си, че ще вкара срещу, да речем, Лестър или Майнц. Сериозно, въпросното положение сега срещу Реал, втората дуспа срещу Франция на Мундиала, онова положение срещу Хърватска. И да, натрупват си се. И наистина го съжалявам, защото сериозно Кейн е вече почти на 31 години и няма спечелена и една официална купа. И в CV-то му са Лейтън Ориент, Мило, Норич и Лестър в Чемпионшип. Да, като поставиш така нещата, той има по-лоша кариера от тази на Светлио Тодоров, който за разлика от Кейн е ставал шампион 5 пъти и дори има повече трофеи от него в Англия. Докато Кейн на своите внуци някой ден ще може единствено да покаже медала си от Ауди купата. Горките ще си мислят, че е време да го вкарат в дом. Но да, искам малко да поговоря и за менеджерите в този матч, които въпреки разликата във възрастта, също имат доста общо. И двамата са работили в Байерн. Бяха елиминирани от Реал Мадрид в Шампионската лига и преди да си приключат втория сезон начело на клуба, им беше казано да се разкарат. И двамата са бивши менеджери на ПСЖ. И Тухел и Анчелоти бяха уволнени по нелеп начин от Челси. И да, Тухел заслужава да е в същия разговор, в който е Анчелоти, когато говорим за треньори, защото не ме интересува кой какво казва. Тухел е един от най-добрите менеджери за 21 век в футбола. Да, много хора ще държат този негов престой в Байерн над главата му, но Тухел буквално остана на 10 на минути от това да елиминира за втори път в рамките на 3 години Реал Мадрид от полуфиналите на Шампионската лига. И да, за тактиките на Анчелоти няма какво да говорим. Там положението е: излизайте и се забавлявайте. Затова единствения път, откакто аз се помня, когато нямаше футболисти от световна класа на всяка точка от терена на разположение, а Майкъл Кин и Джошуа Кинг в Евертън, Анчелоти завърши 10-ти в лигата, нещо, което този сезон с Евертън най-вероятно можеше да направи и Шон Дайш, ако му бяха взети сумарно 8 точки. Но за решенията на Тухел в матча има какво да се коментира, защото да, факта, че изкара Кейн при 1-0 се превърна в тема номер 2 след матча. Номер 1 съм я оставил за по-натам. И да, Тухел извади най-добрия си нападател и звездата на отбора, за да вкара бивш трафопост от Стоук, който да чисти топката с глава, предполагам. И да, това беше огромен риск, който се оказа
оказа глупав, но и също така беше огромен риск, който правиш само ако си един от най-големите. Защото да, само най-големите треньори и характери в този момент можеше да направят подобна смяна и да извадят супер звездата си нападател преди последния съдийски сигнал в Шампионската лига на Бернабеу, докато водят само с един гол. И да, по ирония на съдбата, единственият друг треньор, който е правил същото на този стадион, за когото аз се сещам поне, бе Анчелоти, който по миналия сезон на полуфинала срещу Сити повече от четвърт час преди края на продълженията изкара Бензема, за да пусне Дани Себайос в опит да затвори матча. Буквално 3 минути след което Фернандиньо остана на сантиметри от това да отбележи и отново да изравни общия резултат. И само си представете, ако след това Сити бяха измъкнали победата на Дуспи, например. О, мили господи, Анчелоти щеше да бъде изяден от медиите, щеше да бъде направен на нищо, изкарвайки от игра човека, заради когото Реал водеше, който вече беше вкарал 2 Дуспи в двата матча, и то за да пусне флоп на Арсенал. Анчелоти буквално щеше да бъде унищожен и най-вероятно и Флорентино, като Роман на времето, щеше да го разкара още в тоалетните след матча. Но точно това е рискът, който той и само хората от неговия калибър, от който е и Тухел, могат да поемат. А и в крайна сметка, наистина биш футболист на Стоук влезнал от пейката спечели матча. Така че Тухел знаеше сценария, пускайки Чупомотинг, но просто вратарски гол го пренаписа. И да, факт е, че матча приключи с непрофесионален гаф на съдята, защото да, съдята Марциняк не трябваше да свири нищо в тази ситуация и да остави играта да продължи въпреки флага и след това да провери с ВАР дали ако имаше гол, той е редовен или не. Защото да, страничният съдия вдигна флага си, но аз си спомням как Джон Джо Шелви вкара срещу Шефилд Юнайтед при вече вдигнат флаг и почти целият отбор на Шефилд Юнайтед в замръзнало положение, когато света все още свикваше с ВАР, и тъй като главният съдия тогава не свири, Шелви продължи да играе, вкара и голът беше признат след проверка. И още от тогава, благодарение на този пример от Волдеморт и Стив Брус, повечето отбори се научиха да не спират да играят дори при вдигнат флаг. И впрочем, тази визуализация на beIN Sport показва, че Мазрауи не бе в засада. Да, Томас Тухел за втори път има право да се сърди на съдята този сезон в Шампионската лига, след като Габриел не беше наказан за тази още по-детинска тъпня от матча срещу Арсенал. Демек да, Байерн бяха ограбени от финал, УЕФА е мафия, Хамрун Спартанс отново се случи, искам преиграване. Така ли очаквахте да реагирам? Не, шегувам се. Да, този полски мистер Пропър не подходи правилно към тази ситуация и това да свири беше страхотна грешка, но ако не го беше направил и защитата на Реал нямаше да спре да играе и Де Лихт нямаше да вкара, тази половин секунда, в която абсолютно всички облечени в бяло просто спряха да се движат, направиха така, че този удар на Де Лихт въобще стигна до вратата, защото иначе Милитао щеше просто да блокира удара и до там. Да, вярвате или не, защитата на Реал Мадрид не е като тази на Левски при Ники Костов. Костов, който в крайна сметка се разкара, въпреки че технически не е уволнен, а просто няма да му бъде подновен договора и ще изкара един цял сезон, което честно аз не мислих, че е възможно. Още от когато се разбра, че той ще поеме клуба и няколко пъти по време на престоя му. И хей, аз още от самото начало го сравнявах с Греъм Потър заради романтичния футбол и за това, че и двамата отиват на големи сини отбори като треньори, колкото шоколад на леща. И в крайна сметка между престоя на Потър в Челси и този на Костов в Левски има една основна прилика и тя е, че и на двамата се даваше сигурност за работата, само за да им бъде посочена вратата, преди да могат да повярват. Въпреки че да, сега по-скоро Костов е инициирал напускането си, а и ако Наско си спазваше обещанията, сега нямаше да е в Левски, а най-вероятно ще да залага на бой с петли в нечие затъмнено мазе. И да, Костов милият така и не успя да се хареса на тези фенове. Общо взето същите, които съблякоха Петев и които заплашиха и Костов със същото, сякаш не са футболни утърси, а консултант-продавачи в H&M. Но да, този престорен Ник Костов в Левски ми напомни на arguably най-успешния му период като менеджер в кариерата въобще с Металург Донец, където също не печели нищо. Да, знам, доста е тъжно. Но да, Костов с Металург също имаше не лош мини европоход, какъвто сега имаше с Левски, стигайки до плейофите на Лига Европа, елиминирайки два отбора
отбора по пътя си и дори на плейофния реванш срещу Австрия Виена губи след продължение, защото мазната коса на Велизар Димитров си изкарва червен картон. В Металург даже още тогава Костов има бразилец вкарал на ЦСК с Левски, тъй като сега води Уелтън и Роналдо, а там имаше казанеца Зе Суарес. Там стига един финал за купата с Велизар Димитров и Чавдар Янков. Демек дай в Украйна има българи в състава си. Сега с Левски записа престижно равенство с Айнтрахт, с Марио Гьоце и Рандал Кол Муани, а с Металург на полуфинал за купата побеждава отбор на Шахтьор в Донецкото дерби с Уилям и Фернандиньо в състава. Най-голямата разлика обаче е, че тогава има Хенрик Михтарян, а в момента в състава си има Папи Галчев. Но така не искам да правя сравнение между Металург и Левски, защото те не съществуват от 2015 година, когато заради военната ситуация в Донбас Металург се разпада и се слива с отбора Стал и остава с името Стал, където Костов технически се връща през 2017, с които отпада и отбора отново фалира, този път за последно. Да, горкия Костов, каквото и да прави, все не му върви. Дори в Металург, където свърши не лоша работа, пак трябва да живее с мисълта, че е косвено замесен в смъртта на този отбор два пъти. Клуб, в който са играли Яя Туре, Михтарян и дори Жорди Кройф. И на всичкото отгоре, докато той е заплашван с събличане на тренировка, Мъри върна Гьостепе в Суперлигата. И хей, това бе очаквано. Все пак те са един от най-добрите отбори в тази дивизия. Но пак турската Суперлига е място, където през 21 век менеджери са били Висенте Дел Боске, Франк Рейкард, Йоахим Льов и Роберто Манчини. Демек да, Борето Касалов е на път да си пръсне апарата за кръвно като надут до крайен предел балон. И да, Костов свърши не прекалено лоша работа за Левски. И онзи матч с Айнтрахт винаги ще си ми е спомен. Така че да, за престоя му пиша 4. Да, не е Мари Стоилов, но не и Пепе Мурсия. И все пак сега има матч от ключово значение срещу Черно море, който Левски трябва да спечели и мисля, че ще вземат някакси с мъка. Все пак матч е в София. Но да, сега какво? Станислав Генчев е фаворита за поста, но честно, аз просто виждам Бруно Акрапович. Какво друго? Да, ЦСКА също приключиха със сезона в ръцете на Ботев. И това не беше като онази драма на полуфиналите за същата купа през 2019, когато Ботев с 9 човека стигна до 3-3 и елиминира раздразнено Чичово от турнира, което беше още по-скандално, като си има предвид, че два от головете тогава бяха вкарани от бивш и бъдещ футболист на Левски. Но да, този матч беше истински футболен трилър и дори първия беше Тошко Неделева класика, докато тези два полуфинала бяха по-скучни от това да гледаш как боя изсъхва по стената. Ман Юнайтед пък са... Сериозно, как нещата отново станаха толкова зле? Тъкмо след равенството с Ливърпул бях помислил, че Юнайтед може да се завърне. Вместо това, с 300 Зора и Дуспи биха Ковантри и сега загубиха с 4-0 от Кристал Палас. И впрочем, да, Оливър Гластън ме опроверга, но Тенхаг дори въобще не си помага. Да, докато той беше унижен на Селхърст парк, Санчо, който той изгони, се класира на финал на Шампионската лига. И между другото, да, ПСЖ просто никога няма спечелят този турнир. Сериозно, единственият човек, който може да ги докара до финал на Шампионската лига, беше Тухел, а единственият, който може да ги направи европейски шампиони в момента, е Пеп. И да, ако през 2013 Пеп беше поел ПСЖ, а не Байерн, които тогава също се спрягаха за кандидати, те вече щяха да са европейски шампиони. И най-малкото нямаше да загубят финала през 2020 от Байерн, защото Пеп ще да превърне Кингсли Коман в френския Фил Фолдън и нямаше да го остави да си тръгне. И може би последния вариант е един сезон на тотален хаос с Мауриньо и буквално това е. Но да, Тенхаг вече все по-малко вярвам, че сър Джим Ратклиф ще го остави след края на сезона. Особено ако Юнайтед загубят и финала на FA Cup. Въпреки, че Иван Гал спечели FA Cup през 2015 и това не му запази работата. И да знам, дали Томас Тухел няма да се завърне в висшата лига точно там? Окей, хора, напишете вашето мнение за това какво случи в Шампионската лига долу в коментарите. Благодаря отново, че гледахте, хора. Напишете долу в коментарите вашето мнение за въпросите, които дискутирахме. Какво ще се случи с Левски след Ники Костов? Кой ще бъде новият треньор на Левски? Какво ви е мнението за престоя на Ники Костов за Шампионската лига? Офертите на 4 успици БГ долу в коментарите и благодаря отново, че гледате. Вие сте абсолютни, тотални, невероятни легенди.